да отпаднат таксите в детските градини, предлага омбудсманът Майя Манолова. Тя стартира кампания за осигуряване на равен достъп до качествено предучилищно образование за всички деца в България. Според социологическо изследване, 73% от анкетираните родители са на мнение, че детската градина трябва да бъде безплатна. Инициативата ще бъде подкрепена с законодателно предложение за промяна в закона за предучилищното и училищното образование. За премахване и изискването родителите да заплащат такса храна за задължителното предучилищно обучение която да бъде за сметка на държавния бюджет.